Здравейте, я си снимаме на How To поредния епизод на How To По-точно втори епизод на How To а, Днес ще ви покажа да ви покажа Две неща ще ви покажа днеска Как да си а, Конвертирате от Sony Vegas, че някои не знаят, някои знаят Но аз ще ви покажа Имам Sony Vegas. Uh, имам Vegas 12 и Vegas 11. Днес ще ви покажа с Vegas 12 и Vegas 11. Да ми се включи Vegas 12. Хм. Така. Ако някой пита тук, къде съм свалил Vegas Pro 12, а, от замунтата е има, кикната е, китната е, има кейове. Ще пусне. така. Но ня, няма да ви показвам как е с Vegas 11, защото едно е едно и също. Цъкате тук, избирате си клип. Ето. И цъкате тук, тук си избирате. Цъкате тук. Избирате си каква... О, как да снимате, по-точно. Ако искате 1080p, цъкате тук. Apply. Hey, и после отивате на файл. После рендър аз. Така. Чакам. и тук пишете МТА да, тем подобни. Тук се вики. После Тук пак се избира такова каква графика да бъде. Тук си избирате мя... местоположението цъкате брауз, избирате мястото, цъкате рендер и ви се конвертира. Сега, предишния епизод на Хауто ви, показах, ви казах откъде да си свалите и как, и, как да си свалите нещата. Сега днес ще ви покажа как се инсталира по-точно GTI, по-точно Grand Theft Auto. Uh, така, първо, влизаме в Grandeftalto. Мута А. Uh, ето го. МТА. А. -са. Ще го преместя тук.